1,80 е само до тук, до тръбите, 1,80. Има рулетка, бе. Рулетката къде оставихте? Ама няма мерим, Е на масата. Не, бе, чисто любопитство. Да, бе. Това е тъмното, няма се види. То нали светка. Не, аз правя клипни праснимки. В движение. Я чукни боко едно уче. Грижиш ли? Грижиш ли? Чисто любопитство, не че нещо... Точно е. Точно 1,80. Не, бе, аз като влезнах и изчезнах ти, но не видя тук подгора. Ти не си поел толкова дълбока се. Правил съм, ама съм се чудил оти, защото земята си има ниво къде пропуска. Надоле колко и да копаш, тя си стои вода. Тук знаеш какво се получи? Тук има около 70-80 сантима само камик. Там ще върви вода. После се яви 50 сантима 60 хубава земя. И отдолу се яви само камик. Сега па най-отдолу е само камик. Аз се надявам, че ще пропуска и